Я приготовил следующий эпизод на Minecraft The Host 2 Survival. Пока. Сыграй Миша без коравья. Один меч. И что-то, что не требует, да убила моя зомбита. Така, два меча. Идеально. Подбираме другото. Да си направя инструментите. Ти ми трябва, ще се прави брадва сега. Тук имам много профи. Така, сега това няма да ми трябва, ще взема това. И да потърша някъде дълго. Много игра на много малък. На много малко смисъл. Това е видимост. Защото много ми лагва и то значи не мога да играя. Компютъра ми е 2 гигабайта и е слаба работа. Сега е тук да е после. Така, тук има колко ми не трябва. Защото имам някъде около 3 стака. И така, сега ще дърво, там видяхме. О, ще си взема и храна. Само да взема дървото. Овцете ще ни убия, защото може да ми потрябват. Може да ми потрябва волята им. Нека убият тези две крави. Чому ще не там горе? Охо, идеално много са. Правим пир. Трябва да се събира. Леле, падна от тук. А, паднаха. Добре, ще използваме едната вълна. Охо. След този епизод мисля да заснема един пак на Counter-Strike. Мога. Така, тази 17 канали. 18. Ще би още останал 20 или повече. И сега събира още дърво. Ето това. И сега вече съм почнал от него. Така. Но ще взема малко и от това. Oh,
olmak. Sizinle bulalım ki. Sadece dersen kaçta. Bu fotoğrafını yanımda biraz sanıyorum. Artı bana neyse pahalı. Bu kendine bakıp. Sıraçı bu günlerin varlığı akıllı neden bak o bütün tipleri var bana neyse çizem okudaksın ekmek iyi artık kaçtı tanrım. Właściwie pana Grodnik. I moczy dojść. Слушай, този епизод не знам кога пак ще качам клипове. Но мисля и да сте ми поредица на Counter-Strike. Да, тъпи да се усимаме до сега. Ми се диза вънка и да убия това, което така шуми гадно. Шибания крипър. Гръмно и това да взимам. Така, сега ще намаля това. И тук имаме нещо като басенче. Докато е стигла. Не. Станаха още малко пазори. Но до скоро, дами и господи.